Оп, видя ли? Гледай как следи, нали? Аз ако отидем на някой трябва да спре автоматично е това на точка светлината. Ще да нещо сега ще спрето. Вече когато види, че има светлина, още свети. Абе, маните я буклуци, бе. Не, направена смисъл това и апарат и камера си има. Да, свети малко. Виж как се вижда. Да? Сега ще стигне майка. Където ти дойде тя. Не така, бе. Деляне, спри. Искаш ли супа? Ами да, не. Не. Ако има сюжети, Не, тя е каже хубава. за Иван. Аз затова го питам дали иска. Да товарва ли не колата или? Бати, обаче студена, като си без яки е студено. Стой си якито, не се измразявай. Ще настина, да. Стига демонстрации, няма нужда повече. Няма записвам да покажа на татко и на Валя. За Коледа. Ще кажи нещо? Няма какво да казвам, завивай. Добре, нещо весело Коледа, дава по. Аз ще ти дам чам. Ела ти в каталога да виж какви фотоапарати да има в каталога. Бабо, пожелай още нещо, защото дядо каза нещо. Пожелай нещо от името на Къде дядо. отиде на Дамян баклавата? Ами тук не го поклади. Бабо, пожелай още нещо от името на дядо. Ами какво да пожелая? Гледай камерата, Да погледни сме камерата. живи и здрави, да дочакаме Митко, да оженим Вилян, внуци и да умираме. И да продадем апартамента, да им дадем по 50 000 евро. Бабо, нали знаеш, това се записва, бабо. Някой ден ще дойде ще поискам 50 000 евро. 50 000 евро да купи ти апартаменти. Ама чакай сега, 50 000 евро за мене и 50 за Дамян, а не за татки за Иван, нали? Ами те ми са наследници, бабо, на тях трябва да. Не, Поли, на вас, мамо. За нас или за тях? На вас, За нашите на бащи или за нас? За баща ти? А за какво сдърите, ли? Те са си уродили живота. Те са наследници преки. Единият вече не може да купчава телба, от другия ходи да тича на 100 години е станал. Каза да ни споменавам внуците, Поли. Избягал в 50 щати всеки ден по маратонското разстояние е бягал. Верно ли? Накрая на 50-я ден, вече на Коледа. Бяга в 50-я щат. Не, За без 50-я това ден болен. подред маратонското разстояние. Какво стана с кафето, бе? Ние пиеме ли го, бе? Ами ето, вземайте го, Ние бабо, и сме луди, пийте. бе. А да имам минерална водица. Ами нямам тук минерална. Дой нямам чешмата. Един минерален... Без да имаш ли бе? Пия водата. Поли, да вземат те и да си вземат чаши отгоре. Мито е си. Дядо, кафе ще пиеш ли? Да, бе, гледай, че работа, бе, вани той.